пореден месец с спад на ръста на инфлацията. Това показва данните на националната статистика. Индексът на потребителските цени показва, че за април тя е 0,3%, а годишната спрямо април миналата година е 11,6%. В сравнение с март, най-много са поскъпнали облеклото и обувките, ресторантите и хотелите, жилищното обзавеждане. Поскъпване има и при стоките и услугите за домакинствата, алкохолните напитки и тютюневите изделия, здравеопазването. Цените на развлеченията, културата и съобщенията са паднали. Също и тези на жилищата, водата, електроенергията и газа, а само за година свинското е поскъпнало с 50%. Още от Радослав Чулаков. В момента в една от веригите свинските пържоли в промоция са 9 лева, намалени от 12 лева за килограм. Това, което ефтиното, не е българско, може би замразено американско или някакво внос от някъде. Според животновъди, вносът на ефтино свинско задържаше цената на пържолите ниска в сравнение с останалите храни. Сега обаче свинете в Германия, Румъния и Испания също намаляха и това води до поскъпване на месото и у нас. През последните няколко месеца свинското месо живо тегло е поскъпнало с 50%. Ние сме в магазин на производител и тук цените са се увеличили не с 50, а с 5 до 10%. Пържолите са между 10 и 12 лева за килограм, а без кост 14. В заведенията за хранене пържолите също са по-скъпи. 15 лева. А какво си взех? Пилешка пържола, не свинска пържола, пържена картоф и тиквички. Добре, имате ли спомен преди няколко месеца колко ви струваше това? Горе-долу около 8 лева. Свиневъди прогнозират, че цената на пържолите ще расте още заради скъпия фураж и липсата на ефтини свине отвън. Други пък смятат, че това е спекулативно и че цената трябва да се задържи на 10-12 лева за килограм.